Ще чакам аз към някои шматки, тук ще се чакам цяло дефицил. Маляк, спри се! Писна ме! Който където си е свалил чорапи? Ами прещи, бе! Там да си ги намериш, бе! Ненормален! Тук ги остави, бе! Глупав си доста, маляк, ме! Доста си прост! Много си прост! Лягай си с курвата и си спи там! Такова... Аз забинавам за Букурещ, дебелата курва ще прати парите тук. Ела ма земи от Букурещ, не мога да стоя в този измислен град, ще причукам някой кант. Това се издруги. Това джудже сега ми звънна и знаеш какво ми вика, искал да се срещнем, какво толкова съм ти направил, говориш за майка ми това на това. Викам, добре бе, ти що го направи? Аз вика, казал ли съм ти нещо? Викам, добре, а викам, що ме търсят? Те те търсят, вика, само за да дойда аз, те ще хвана, ще държа, докато дойда аз. А викам, ти се правиш още на гангстер. Дай вика се срещнем. Сега ще има среща. Да видим един път ела сам, бе, и ще дойда аз. Телефончето ми инфлуенсър. Айде, да. Ти дори не заслужаваш да дойда среща и не заслужаваш да бие си умруци. Ти заслужаваш да направи това, което ти обещах, телеграм. Мъпни, бе! Ей, съм в моя разговор, аз не ме слушам. Сега ще ти имаш купен чорак. Подрейте моята курва, отивам и за бикини и такова, жартир. Да. Сега лайфове повече нямаш да има, обещах на момичето, че такова, празняли такова. Но то няма момиче тук, то има една шматка 18 годишна, дете не си прави сметка с кой прикара. Чао!